керамика, живопис и иконопис. Завършила съм керамика при професор Живот. Какво? Не ми най-вече от природата, може би. Моите неща са и такива, нали, с флорални, както виждате, мотиви. И ето там също вас може да видите една ръковина от природата, от животните. Това чакам повече отколкото и от жената. И от жената. И от жената, да. Ами най-вече пред това, че няма работа за артисти и за художници. Най-вече това е, че може би в България сме леко недооценени. Няма такива обществени поръчки, обществени проекти. Нали, просто сме на... Сами трябва да търсим начин да се покажем и да се харесаме. Това, че човека, който ги прави, влага цялата си енергия, мисъл, страст към това, което прави. И това нещо няма как да не се отрази в работата му. Аз съм Тео Георгиева, художник, завършила съм керамика. Дълго време работих с кожа в ателието на Никола Николов и съчетах двата материала, които са и двата са много топли от природата. Искам да кажа, че едно време Съюза на художниците имаше много бази и магазини. Сега просто няма къде да си предлагаме нещата. Аз идвам тук само на Коледа и само на Коледа мога да покажа нещата. Всички много ги харесват нещата, харесвани са, но при положение, че мога един път да ги покажа в годината, е много трудно за реализация на тези неща. Като едно от нещата, които правя, са тези плетеници, орнаменти, които са от Четироевангелието вдъхновени от Четироевангелието на цар Иван Александър от 14 век, които се намират на всяка заглавна страница и всъщност пазят това, което е написано. Приятно ми е, че се намираме за пръв път на базар в София, Коледен. Ние представляваме всички надомни работници, които членуват в Сдружението на надомните работници. Това са около 40 000 човека в цялата страна. И благодарение на Сдружението те могат да продават това, което изработват, защото е много трудно сам производител на домен работник да излезе на пазар и да си продава това, което е продал, предвид нашето законодателство, което е в момента. Затова още в 2002 година решихме с помощта на самите надомни работници да направим, да регистрираме сдружение, което да поеме продажбите на тези хора, като плащане на данъци, като участие в изложение и така в продължение на повече от 12 години ние се опитваме да помогнем на тези невидими работници, които изработват чудесни неща, които пазят традицията българската, защото повечето неща, които изработват, е продължение на традиционалните занаяти. Като едновременно с това България, Българското сдружение, стана инициатор за организиране на международна мрежа на надомните работници, в която участват 12 страни от Източна Европа, всички балкански страни, заедно с Турция, Киргизстан, Украйна, Молдова, Армения и Грузия. Това дава възможност да се прави обмен между изделията, които се изработват в България и тези, които се изработват в другите 12 страни, за да може едновременно да се направи обмен на информация. По този начин ние се запознаваме пък с традицията и с културите на другите народи, което е много положително и за самите производители на домните работници, а също така и за организации. Здравейте, казвам се Кристина Глушкова и съм управител на фирма Кристаджи. Занимаваме се с производство и разпространение на билкова натурална биокозметика и хранителни добавки под формата на билкови екстракти, както и пробиотици. На пазара сме от 2001 година и мога така смело да кажа, че през последните години набрахме доста голяма скорост.
в продажбите. Продуктите ни са изключително интересни и наистина много чисти. Хората вече се ориентират в тази посока, от което ние сме много щастливи. Участваме на абсолютно всички изложения в България, най-вече произведено в България. Имаме златен медал на Пловдивския панаир. Така, гордеем се с някои от сериите ни в козметиката, която разпространяваме. Имаме много интересна козметика с 40% екстракт от охлюви, която е доста популярна от едно известно време. Фаворитен продукт ни е кремът за лице с бяла дъвка, който е против бръчки, освежава кожата, хидратира я. Имаме един много интересен шампуан, който също е много популярен. В него се съдържа много силна, голяма концентрация от билката чемерика. Това е билката, която спомага доста активно и работи в полза на косопада. Имаме много интересни продукти за очи, за тяло, антицелулитни терапии. Така приканвам всичките клиенти на Сити центъра и на това хубаво мероприятие, което се организира тук през месец декември, да посетят нашия щанд, ще останат очаровани. Освен това имаме и коледно намаление, от което всички могат да се възползват.